насладете се на малка разходка сред природните красоти и феномени в околностите на село Ъглен. Колкото и странно да звучи, в Северна България, в община Луковит, има селце, което е единственото от над 5000 български села, чието име започва с буквата Ъ. Тук е събрана красотата, сътворявана от природата хилядолетия. Откриваме я в причудливи скали, дупчени от безбройни пещери, в лъкатушещата река и интересните митове и легенди. Човешкото въображение може да открие застинали във вековно спокойствие легендарни фигури и приказни персонажи. Сред природните забележителности в околностите е дупката – сводеста скала, под която минава река Вит. Едната основа на този скален феномен опира в брега, а другата – потъва в реката. Другите местни забележителности са каньона, червена стена, диво и непристъпно място, убежище за многобройни представители на орнитофауната в България. В близост са Рачковия вир и скалното образование Слънчето. Всичко тук е владение на красотата, на която могат да се порадват ценителите на дивата природа. Това са очите на Бога. Две очи, които те гледат от небето и сякаш проникват в мислите ти. Пред този хипнотизиращ небесен поглед времето спира. Чувстваш се малък и смирен. Това е пещерата Проходна, обитавана от древни времена. Местните я наричат очите на Господ и вярват, че ако човек застане под тях и отправи молитва, тя ще се сбъдне. Проходна е светла, просторна и гостоприемна пещера, огласена от песните на лястовичките, които гнездят в нея. Дължината е 265 метра. Тук са заснети сцени от редица български и чуждестранни филми, сред които «Време разделно», «Борис I», «Покръстването», «Сир на неделя», «Херкулес». Очите на пещерата Проходна наблюдават света векове наред. Дойдеш ли тук, оставаш безмълвен и удивен, докоснат по невидим начин от това творение, в което видимо самият Бог има участие. Черни дубки вместо очи.
насилие.